Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе и Симулатор. Както ви обещах, събрал съм малко пари извън това да снимам, така че днес ще се заредим с по-интересни неща. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомним, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. И днес в 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем ролплей. А сега, първото нещо, което искам да направя, е да си купя копачка. И... добре. От следващата пряка в ляво. Ето от сам. Опа, здравейте, здравейте. Как сте, приятели? Здравей, еднорог. Много дебел еднорог. Така, какво да си купя? Това? Или кейс с графична карта? Трябва да си купя лиценз от клошаря. Добре, интересно. Мислех, че няма да му плащам лиценз на този, но играта ми казва друго. Здравей, клошарио! Стига си залител, маняк, стой малко, изчакай ме. Лицензът ти е 100 тачка. Заповядай да се почерпиш, че ще ти е последния път, с който ти дам тия пари. Надявам се да е само еднократно, а не през няколко дни. Здравейте, господин Доналд Шрек Тръмп. Така, купуваме си биткоин майнер. Вземаме го и къде да го поставим? Къщи, в кафето или... аз нямам идея как се ползва това чудо. Добре, нека го оставим в кафето. Надявам се да не го откраднат, пък мога да си го занеса и у нас. Това трябва да се държи на земята, окей. Аха. Майнер код, добре, ясно. Ще харчи повече ток. Добре. Чисто е. Пускаме електричеството. Този моб го оставям ето така. Пожарогасителя също. Между другото, този би трябвало да е нов. Мисля, че купих чисто нов. Само че откъде се купуваше? Май от тук. Този термометър го оставям тук. Бухалката по-близо до мен. И биткоин майнера по-близо до мен. Така, включваме компютъра. И аз по принцип купих няколко криптовалути. Не помня обаче за какви цени и трябва да си ги записвам. Добре, да видим сега как стоят нещата. Интернет. Имаме сметка за плащане. $18. Добре. Плащаме. Я да видим дали ще се свържа автоматично. Добре, дето обаче не ми дава да го копирам. Трябваше да си го снимам с телефона, иначе няма как да стане. Така. F9 и O2S. Старт. Страхотно! Работи! Супер. Почваме да копаем. Тук вече би трябвало да се изпише. Да. Идеално. Вече копаем биткоин. И ще бъде добре. Отваряме кафето. Имаме $608. Ще бъде добре да направим още една стая. Нова стая 700. Ай, сега ще ги съберем. За да поставим копачката там, за да не ми бръмчи на главата. Между другото, на тази тук игра наистина доста мисля, че се развих. Имам 72 парички в момента в нея. И ако продавам всички, ще имам още 50. 10 такива, мисля, че струваха $10, ако не се лъжа. Или как беше? Не, 100 такива струва $10. Оу, не си заслужава. По-скоро ще апгрейдвам айтеми. Опа, имаме клиент. Така, моля ти се на бързата. Добре, на бързата мина. И колкото по-скъпи неща ползвам, толкова по-силен стават героят ми. И ще мога да се бия срещу по-силни чудовища, които, нали, съответно ще ми дават повече пари. Управлението е малко смачкано по принцип.
защото мишката ми излиза извън монитора. За последно, мога да се бия с ето тези тук. И както виждате, не винаги ми дава нещо, но 28 парички. Така, имаме клиент. Иска за един час, добре, приемаме го. Не знам защо реве. Нека пуснем един бърз антивирус тест. По-натам ще купим и кухня към кафето. А, я да видя от криптовалутите. Всъщност аз от тях ще мога да събера пари. И да си купя директно втората стая. Портфолио. Това е биткоина, който съм изкарал за момента. 190 долара. Или за толкова съм купил. А не, аз нямам друго. Аз го купих на... На повече го купих. 35 долара и този ми носи пари. Идеално. 43. Остави бакшиш, бе, маняк. Няма бакшиш. Така. Ами парите ги събрахме. Така че... Ау! Той е било 799. Тъмо се не види. Тъмо се не види. А! Нещо друго, което забравих. Можем да отключим умения. Така. Към кафето. За повече клиенти. За повече бакшиши. Така, повече позитивни коментари. И повече нямаме. Тук имаме за повече клиенти още веднъж, но по-натам. Мога да си развия удрянето. И нямам повече точки. Имаме клиент. Така. Той иска за 3 часа. Идеално това ще ми изкара хубави пари. Имаме коментар. Този се е напикал. Аз какво да направя? 1400 струва туалетната ми. Ще изчакате малко. Между другото, я да си снимам лолита, за да видя колко биткоин реално изкарвам. Оу, добре. 0,002. Абе, бая изкарва тоя майнер. Ама според мен и бая хубава ще бъде цената на тока. Някой ми плати и след като тази мадама ми плати за стоенето на компютъра си, ще бъде супер. Слагаме нова стая, слагаме тази копачка там. Аз трябва да забърша само. Една секунда. Малко са понацапали тука. Има някъде още малко мръсно, ама... Айде, почистиме тебе, че ми изглеждаш мръсна. Добре, ето го. Готово. Само не знам това как го обърнаха. Тази за 3 часа би трябвало да плати хубаво. Пък не знам. Ау, изгоря ми монитора за малко. Ще яде шамари. Ш, мадам, айде, че трябва да затваряме. Работното време ни мина. А колко време седи? Стана. А, не. Как си знаех, че така ще направиш? Ей, това, че си жена, не значи, че не трябва да плащаш. Нокаут! 120 долара. Мачкай! Така. Нека го купим. И утре ще го продължим. Така. Бум. Вуаля. Готово. Имаме втора стая. Затваряме кафето. Как си знаех. А! Да. Втората стая представлява оголемяване просто. Аз предлагам направо да си преместя офиса. Или пък не, всъщност не. Така клиентите ми ще бъдат по-близо до изхода. И ако тръгнат да бягат без да си платят, няма да мога да ги настигна. Така че в момента къде ми е бюрото е идеално. По-скоро тях ще ги вкарам по-навътре. Добре, лягаме си да преспим. Добро утро. Да дъпнем от наргиленцето. Надявам се да мога да вкарам наргилета и в кафето. Ще бъде много яко. Събрахме ли някакви точки? 17. Така, няма да ми стигнат за абсолютно нищо. Ще вдигна първо това за повечето клиенти, тъй като другото е чак за 110 точки, тъй че трябва да поиграя доста повече. Маняк, какво искаш? Ще ми направи услуга, ако го пребия. Защото някакъв... Му се бърка в бизнеса. С бял потник и плешив. О, здравей! А, тук може да си купам. Да, това е втората употреба.
празен диск, краници, които нямам идея за какво са ми. Мишки глупости, втора употреба работи. Ай, тук може да си купа също с по-евтин компютър. От тая втора употреба. Това е добре. Оу, това е стриптиз бара. Къде е то маняк? Аха! Здравей! Ляв десен! Ако със средния ми пръст няма да успея да го убия. Пате, то ще ме ступа! Моя много бавно замахва. Добре, бих го, бих го, бих го! $200. Бах ти доброто! Получих ачивмент, добре, че полицая не ме видя. Отваряме кафето. И сега ще трябва за малко само да направим едно бързо разместване. Пак казвам, добре, че този път... играта не ме кара да задържам бутоните. Защото ако беше като в Streamer Live симулатора... щях да обръщам тия неща и да ги пренасям 20 години и това е супер досадно. Така. Пренасяме ги тук най-вътре. Пак казвам, за да може клиента, ако не си плати, аз да го видя. Като цяло, когато стане да го видя. Иначе, ако го оставя там, аз си пренеса моя офис най-вътре, ще стане проблем. Тия компютри трябва скоро да ги сменим. Да спрат да мрънкат, ама по-скоро първо туалетна. Мисля, че това ще ми вдигне повече репутацията с една туалетна, така и тази игра я пренасям ето тук. Даже би било хубаво май да купим още една по-скъпа такава. Добре, идеално. Ще сде хубаво, ако мога и настрани да го разширя. Така, я да им сега как се справя копачката до момента. Оу, цената на биткоина е паднала още даже. И аз имам $300. Бих казал, че ще бъде хубаво да купя, обаче нямам много пари, което е проблем. Имам 483, което не са много, тъй като той самата цена му е. Така, нов клиент. Limitless, оу. Този определено ще иска да се чупи и да не си плати. Така, нека влезем в Замазор, за да видим колко струва още едно бюро и... О, има джойстици. Чакайте, PlayStation има ли? Има VR сетъп и така нататък. А, има конзоли, да. Можем да купим конзола. $280 е най-евтината. Значи... бюро. Мога да купя едно такова. Basic VR. Те са за различни такива. Upgradable. Gamer. Simple. Конзола. Този е дошъл да ми плати. Не мога да повярвам. $80. Браво. И още 35 от жената. Ей, сега ще ги изкараме тия пари. Така. Значи джойстик. Разликата е съвсем малка. То краде нещо. Краде нещо! Ах, твоята семка! Какво ми открадна, бе? Мишката! Шар мръсен. Какво да кажа, как да имам клиенти като... Ооо! Я чакайте малко. Преди това май ще трябва да свършим една друга работа. А, 1200. Хот-дог карт. Това би ми изкарало едни невероятни пари. Начайте да си взема само бухалката. Ще е хубаво да си сложа едно куче охранител, ако мога. Ама, за жалост май няма как да стане. Но със сигурност ще ми трябва да измисля нещо така, че да има повече място за клиентите, защото в момента има само тези двете неща. И да речем, или конзола, или
Една секунда. Или конзола, или аркадна машина, но аркадните машини... Аз имам тази, ако не се лъжа. Или тази, дори. Не знам коя от всичките. Супер интернет кафе за 8 битови игри. Еми, приятел, съжалявам. Този си тръгва, дали ще си плати? Би трябвало да си плати. Ехо. Това, че си батка, не значи, че няма да си платиш. Е, са ме сритаха. Помощ! Добре, поне си плати. Този май не си плати. Сега е време да играе нашата бухалка. Ела тука, бе, Пиноккио. Ей! Ей! Ха! Дай тука парите! Добре, хора, ще се върна съвсем седмъничко, за да изкара малко пари и да поръчаме първата конзола. Моля! Атентатор! Това не го очаквах. Добре, игра. Надявам се всичко да е живо. Че направо ще ги избия, ви казвам. Време е да преминаваме към последния ден и да закупим тази конзола. И разбира се, да се надяваме, че биткоинът ще е скочил най-после. Добре, отваряме кафето и да видим. Имаме $1133. С или без биткоина днес ще успеем да купим необходимите неща за конзолата. За жалост, обаче биткоинът е паднал още. Исках да купя, ама парите няма да ми стигнат. Съвсем малко пари не ми стигат сега. За да си купя конзолата. И затова все още фармя на тази игра. От нея ще почна да изкарвам пари, между другото. Само трябва още малко да си подобря героя. И горе-долу чудовище ще изкарвам по $10. Ето, сега вече изкарах парите със сигурност. Дойде клиент. 1200, поръчваме. Време е! $30. Ще изчакам и тази клиентка да си тръгне и всичките пари, които изкарам днес, ще инвестирам в биткоин. Повярвайте ми, в момента може да съм на огромна загуба, но имайте търпение. Ще видите в следващият епизод какво ще се случи. Просто гарантирам ви, че то биткоин ще ми изкара много пари скоро време. Просто малко търпение. Тази игра е някаква игра. Саботаж. Among Us! И та машина изкарва супер пари. Дали ми доставиха това? Разкари се, бе, Камила! Камила изкара ми акъла. Така. Ето я масата. Охо! Добре. А така. И бакшиш ми остави. Ето тук в дъното ще бъде като най-скъпа маса. Най-после $4 бакшиш. Евала. То това не е нищо. Така. Конзолата стара, ама какво да се прави? Пари няма, криза. Сметките да гледам. Скоро ще трябва и тях да плащам. Нещо обаче имам чувство, че ми липсва. 2 джойстика! О, не, защо 2 джойстика? Никъде не пишеше, че е за двама. Оле-ле. Не ми дава да го поставя тук. Защо? Има си някакви специални монитори ли? О, не. Това е лошо.
Това е лошо, никъде не го видях. Тази да не ми открадне джойстика. Да, искам и два джойстика. Джойстик и какъв... И какъв монитор? OLED Gaming Pro LCD. Най-вероятно гейминг. Не знам. Я чакайте да взема джойстика. Много объркано. Телевизор! Ма по принцип и с монитор може. Игра... Не, си помисляй, скапаняк! Вече съм по-здрав. Сериозно за 14 долара искаш да се бием. Ах, айде още 650 долара трябва да изкарвам. Супер работа. Невероятна. Майко, какъв порой само. Ужас. Пълен ужас. Така, да видим какво се случва днес. Така, чакайте само да си подобря тук... кое беше? Макс бронята. Ето така, супер. Да видим как са валутите. Стискайте палци. О, ще ли падаш? Значи, изкушаваш ме да те купя още повече. Колко вече съм направил? 1900. И представете си това после като стане 50 000. Това нещо ще стане почти 4000 долара. А аз до тогава ще съм направил още биткоин. Изведнъж рязко ще апгрейдем кафето. Но трябва време. Гери Тинич от тази игра сега колко пари си изкарват? 550, това са 50 долара. А още не съм се апгрейднал на макс. Искам първо това да направя и тогава. Така. Всъщност вече мисля, че съм на макс. Да. Току-що се направих на макс. И вече всички пари, които изкарам от играта, реално ще се превръщат в истински пари. И да видим сега най-трудните колко време ще ги бием. Ох, абе. Не са от най-лесните, но проблема е, че не винаги дават. Браво. Имаме парите за телевизор, така че поръчваме и сме готови. Можем да бъдем спокойни. И бих казал, можем още по-спокойно да инвестираме тези 155 долара в биткоин. Който е още надолу за момента. Така че, може би... Не. Ето така, 100 долара. Готово, идеално. Носят ми телевизора. Благодаря ти, Камила. Така. Най-после имаме готов сетъп за... моля. Добре. Добре. Оправи се. Че ще да се побъркам. Мисля да затворя кафето. Вънка! Затваряме кафето. За да се рестартира деня и да видим как е биткоина и така нататък. Аре, приятел, излизай. 39 точки, ми нищо не можем да вдигнем още. Този клип имам чувство, че ще стане от 20 до 30 минути, нямам идея. Само знам, че по принцип 4 часа е след малко, така че най-вероятно ще закъснея и със скачването му, но... по този начин в момента има по-интересни неща за вас. Иначе нямаше да свърша никаква работа. Стискаме палци биткоина да е тръгнал нагоре. Ако не е тръгнал нагоре, купуваме още. Така, отваряме кафето и нямам търпение да видя колко пари ще ми изкарва конзолата. 1,9. Ще го направим на 2. Аз ще го направим на 1,6. Супер. Еми ще изкарва...
Малко повече от компютъра, реално. Но поне знам, че ще мога да имам повече клиенти наведнъж. И скоро ще трябва да си нема работник. Така, ето го и първият клиент за конзолата. Ето за това говоря 3 часа. Този пък за 30 минути. За 30 минути няма да направи кой знае колко много оборот, но пак ще бъде нещо така. Как ме удари, бе! Ох, тия неща са ми любими, $27. Добре, става. И... Не знаех, че тук може да смърди гадно. Това е малък пропуск, който чак сега забелязах, съжалявам. Този ми е дал много висока оценка. 1,7 е за момента, нищо, ще го вдигаме още. Писта ми от такива клиенти! Охрана! Пистолети даже, ако трябваше взимам, не ме интересуваше ги гърма. Така, гледай, сега имаме клиентка, която май чака, а не чака, добре. Тя върви. 50 мале, как се трупат паричките. Оценка. Пак ниска. Я си гледа работата. Да, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.